Здравейте, това е Hotspot CDTV от чадраваните на НДК. Как се казвате? Поли. Габриел. Що се смееш? Защото ми е смешно. Добре. Ти? Юле. Нели. Като гледам, не ви е проблем да влизате без да се събуете обувки и чорап? Не. Добре. Поготвен, защото после държи студено, нали? А, да. Супер. Коя песен си избрахте? Ами на Ламфао, Sorry for Party Rocking. Кога ще поздравиш ти с нея? Ами Надежда, всичките от тук. И... не... и Лозен. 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 Да, цял. И за Лозен. Да. Ти? Надежда. Надежда и Лозен. Добре, някакви по-специални приятели, гаджета ти имаш и гаджет. С тия така влизаш във водата, не привличаш ли умишчата? А? Не привличаш ли умишчата? Не. Можеш ли да плуваш тука? Можем. А ти? Не. Колко най-много сте се натапяли във водата тук? 3 минути. 3 минути, ама серия? Да. Сериозно? Сериозно. Да така, да би ли се натопил сега? Да. Истина, ама няма ли да ти е судено после? Не. Да не настинеш? Добре, ще ни покажеш? Добре. Супер. Добре, само последно някой друг ще поздравим ли? Ами... 54-то сол. И 200 основно. 54-то. Нещо преди да се потопиш? Не, мама, не. Давай. Ще се потапиш? Супер си, брате.